синузита. Синузита, това са в челото, в челната част, има едни кухини тук, които често набират, се образува субстанция, която не трябва да я има там. За да се изкара тази субстанция, официалната медицина е намерила начин, като го прави чрез пункции. През носа се вкарват големи игли и се издърпва тая течност. Издърпва се и по този начин се освобождава синузита и човек му става по-леко, по-спокойно. Но това е за кратко време, защото изкаране е само това, само течността. Но тя течността се е появила следствие на някаква причина. Трябва да се премахне първопричината, за да не може да се образува тази течност отново. Това, което ще ви покажа, то е премахване ако не на основната първопричина, то е на тази причина, която е тук в челото. Така. Значи, въртенето също трябва да бъде наляво за отпускане. Може с едната ръка да работите, може с двете ръце да работите. Гледайте да е в тази част, да не я научите. Да е повече в тази част. Както е главата това, представете си, че си главата е тук, очите са тук, синузита е в тази област. Започвате да правите така. И с двете ръце. Но по-към челото отгоре. Разбирате ли, и тук. За да не се засягат много очите. Защото очите реагират по един начин, синузита по друг начин. Смисъл такъв, има случаи, когато очите могат да реагират по един начин, а синузита по друг начин. Затова ви казвам. Няма да се пускам подробности, просто да бъде малко по-нависоко. Това нещо също продължавате да го правите, докато усещате, че все още излиза нещо. Ако синузита и когато оставите човека, той на следващия ден започва да му тече тук, да му изтичат мърсотиите, нечистотиите, и които продължава 2 или 3 дни, може и 4 дена да продължава, и след което вече няма никакви нечистотии в синусните кухини. Но правилното премахване на синузита и поддържането му включва правилното премахване на синузита, дълготрайното по-точно, включва и поддържане. Вие сте премахнали синузита, нечистотиите са изтекли и вътре е чисто, но те са били допрени до някаква тъкан тия нечистотии. И те са създали даден слой, който не е течен, да излезе заедно с нечистотиите. Този слой трябва да се премахне. Затова трябва една поддръжка. Една поддръжка, която продължава доста време. Доста, в смисъл такъв, продължава някъде си около 7 месеца. Като казвам 7 месеца, това не значи, че вие правите винаги процедури на синузита, но се правят от време на време в продължение на 7 месеца, за да може и тази тъкан да не започне да образува пак наново тази течност. И да може самата тъкан да стане нормална, да стане здрава, хубава тъкан, такава каквато трябва да бъде. Защо 7 месеца? Не по-малко от 7 месеца. Хроничните заболявания, значи когато някакъв остър процес се появи от началото, по-точно, той се нарича остър, понеже е в начален стадий, понеже току-що се е появил. Той има остра проява. Тази проява не се е записала още в
записала в подсъзнанието на човека. Тя е записана само като проява, но не като дълготрайна проява. А когато този проблем поради една или друга причина не може да се премахне, или не е премахнат, и мини повечко време. Забелязал съм, хроничните проблеми започват да стават от 3,5 месеца, 3 месеца и половина, до някъде си, до около 7 месеца. През този период те вече стават хронични проблемите. И затова, какво е хронично? Хроничното е нещо, което организма го разпознава като нещо, което не трябва да бъде. Но той също знае, вътре има система в организма, той също знае, че това нещо, желано-нежелано, то присъства. И при производството на неща, самият организъм трябва да се съобразява с него. Трябва да прави разчет с него. Примерно на бели кръвни телца, на имунната система трябва да се съобразява с него, за да може да го предвижда в плана, в проектите си, които прави. Това е фактически това са хроничните проблеми. И когато продължи един период от 3 месеца и половина някъде си до около 7 месеца, вече проблема се оформя като хроничен. За да се премахне този проблем обратно, трябва толкова време, около 7 месеца, проблема да се поддържа, т.е. оздравителният процес да се поддържа в перфектно състояние. Да може вече това състояние, нормализираното състояние, вече в продължение на тези 7 месеца да се записва като добро. Разбирате ли, като такова, което трябва да бъде, и по този начин се изключва, вече дългосрочно се изключва от подсъзнанието на човека. Той е болестният проблем и става отново хронично здрав човек става. Той израз може би няма да сте го чували, но аз по логичен път съм стигнал до този израз. Така. Значи синузита, когато е в много тежка форма, понеже от тук винаги тече по нещичко, и когато това тече от тук, това са мръстиите, нечистотиите, които изтичат. Те изтичат през носа, а на някои през глътката влизат в устата, когато тук се запушва особено много. Значи, когато тръгнат да излизат, те са такава субстанция, че се образуват гъбички тук, полепи в носа и носа се запушва. Фактически гъбичките, полепите са резултат на синузита, на нечистотиите от синузита. При тях малко по-трудничко става премахването, но не е невъзможно. Не е невъзможно, става. Просто повечко играчка има. Там повечко работа има. При тях се поставя, разтрива се за премахване. Значи синузита казахме как се премахва. Правим го това нещичко. И то започва някакво изтичане. Нали сега. Къде повече, къде по-малко. Примерно, първият ден сме направили процедурата горе на челото за изтичане на синузита, а втория ден правим разтриването на ръцете и слагаме дясната ръка тук на носа, където е синузита. Нали, правим го и така, да не таковаме очите. Не, че е нещо фатално, просто да не се атакуват, нали, пряко очите, да не им се въздейства на тях. И когато поставим ръката си така и я държим известно време, центъра да бъде тук на най-проблемното място, тогава ние загряваме това место, раздвижваме го, отпускаме го и започват нечистотиите по-лесно да излизат през носа. Вече не само през глътката, защото когато не могат да минат през носа, те през глътката минават, които и там създават гъбичката. Откъдето мине тая течност, тя създава проблеми. И започва от тук по-лесно да излиза. Значи, когато има гъбички и полепи, времетраенето
за пълното премахване на синузита е по-голямо. Защото проблема са не самото изчистване на синузите отгоре, но гъбичките. Гъбичките и полипите. Те се премахват по-бавно се премахват. Не, че е трудно, то е лесно, елементарно е премахването, но повече време отнема. Така че след време, когато ако решите, нали, да си изкарвате прехраната с това нещо, цената на премахване на синузита, нали, е една, а когато на обикновение, когато е с гъбички и с полипи, тогава цената е съвсем друга, тя е в пъти повече, защото там, както казахме вече, и много повече време и работа отнема за вас.